Обновиха църквата Свето Успение Богородично в Добрич. Подробности след малко. Добър вечер, вие сте с новините на ТВН Добрич. Аз съм Николай Ангелов. Ето какво ще видите. 17-годишно момиче падна от езиковата гимназия в Шумен. Водата в Ловеч отговаря на здравните норми. Велизар Енчев говори открито за родната политика. Църквата Свето Успение Богородично в Добрич от днес посреща Миряните обновена. Тя има дългогодишна история, била е опожарена до основи по време на Руско-турската война и затворена за служение по време на социализма. Светла петъчна литургия отслужи тази сутрин отец Стоян в обновения Добрички храм Свето Успение Богородично. И се върна от дома. Първите исторически сведения за храм на това място датират след 1840 година. След Кримската война тук се заселват двама монаси от Атонския манастир Свети Лаврентий. По време на Руско-турската война църквата е използвана от Османската империя за боеприпасен склад и изгорена. Разбираме от по-късни документи, че наистина църквата е била възстановена след освобождението. До средата на 30-те години на 20 век тук съществува малко параклище, което пази светлинката на святото място, и едва тогава е построена църквата в сегашния вид. Обезлюдяването на така наречената гръцка махала, в която се намира храмът по време на румънската окупация, и последвалите промени в обществените нагласи при социализма затварят вратите му за десетилетия. В началото на демократичните промени у нас богослуженията тук се възстановяват. Панорама на средните училища се проведе днес в Младежки център Захари Стоянов в Добрич. Участваха 16 учебни заведения, които представиха актуална информация за условията и сроковете за кандидатстване, класиране и записване за предстоящата учебна година. Елена учи в професионалната гимназия по аграрно стопанство и днес представя своето учебно заведение. Най-новата специалност там е агроеколог. Първата професия след 7 клас е фермер, производител на селскостопанската продукция. Втората е техник на селскостопанската техника, специалност механизация на селскостопанството. Яна представя ветеринарната гимназия в Добрич и специалностите й. Ветеринарен техник, ветеринарен лаборант и техник-технолог по качеството на храни и напитки. От малка се обичам кученцата и искам да се занимавам с тази професия. Когато е порасна. Аера. Момиченце. Кандидат-гимназистите пък имаха възможност да се запознаят с традициите и иновациите на всяко училище и да преценят къде да продължат образованието си. Еми, разглеждам, взимам брошури, ветеринарната. Защо не я си избрал? Защото обичам животните. В рамките на панорамата се състоя среща и с бизнеса. Ученици и бизнеса трябва да вървят ръка за ръка. Една от формите е стажанството, практиката, която евентуално ние като ветеринарни лекари може да предоставим познанията си и натрупания опит на учениците. Завършващите седмокласници в Добрич тази година са 656, а предвидения пример е за 910 ученика, тъй като се предвиждат и ученици от други градове на областта. Добричката регионална библиотека Дора Габе провежда 12-ти маратон на четенето, част от националната кампания Походът на книгите, в който се включиха деца, ученици, читатели на библиотеката и граждани. Идеята е да се четат на глас текстове от любими автори по интересни теми. На празника на четящите хора регионална библиотека Дора Габе отличи своите най-активни читатели. Наградите връчи заместник кмета Елка Димова, която откри маратона на четенето. Моя призив към вас е, мили деца, четете, четете по-много и фантазирайте, защото това е богатството на вашите малки мозъчета. И колко са по-свободни тези мозъчета могат да мислят самички, толкова по-лесно ще ви бъде для вас да се справите с големите проблеми. Читател на годината до 14 годишна възраст стана второкласникът Владислав Станчев, а от земната за възрастни Гинка Димова. Атанас Семов твърди, че едната ръка на човека е създадена да държи книги. Тази моя житейска нагласа поражда у мен истинска любов и благодарност към хората, с които ме свързват книгите. Затова благодаря искрено
на регионална библиотека Дора Габе за честта да бъде избрана за читател на годината. За най-четящ клас беше обявен 4-ти А на училище Димитър Талев с ръководител Русица Божилова. Училище Любен Каравелов получи приза най-активен партньор на библиотеката. Как ми се искаше да имах едно магазинче с две полички, бих продавал, познайте ли какво? Надежда. Надежда за всички. Маратонът на четенето се провежда по повод 23 април, Световен ден на книгата и авторското право, а тази година библиотеката го посвещава на 140 години от рождението на Елин Пелин, 115 от рождението на Ангел Караличев, 110 години от рождението на Емилиан Станев. В интериорно обновени ритуални зали ще посреща двойките за бракосъчетание Обреден дом Добрич. Подготвен е и нов сценарий, който включва брачни клетви, а не обичайния кратък отговор, както досега. Почти 10 години не е извършван никакъв ремонт в залите на Обреден дом Добрич, съобщи ритуалчикът Костадинка Ангелова. Освен красивите изнесени сватби, много от нашите младоженци предпочитат тържествеността на нашите зали. Това е голямата зала за сватбите през събота и неделя, залата, която се извършват сватбените тържества през седмицата. Националният трибагреник и знамето на община Добрич вече ще са допълнение към новия интериор в залите, подновено е и осветлението в тях. Ритуалът също е по нов сценарий, който включва брачни клетви. Младоженците могат сами да си ги напишат или да се доверят на специалистите. Аз, Мария, вземам теб, Стефан, за свой законен съпруг, мой спътник в живота и моя единствена и истинска любов. Обещавам да ти бъда вярна в добри времена и в лоши, в болест и добро здраве, в смях и тъга. Ще те обичам и уважавам днес, утре и завинаги. 105 бъркосъчетания и 10 сватби са се състояли от началото на годината до сега, като първата изнесена е била на Велика събота край морето. 9 са с чужденци, дамите са си внесли младоженци от Бангладеш и Турция, а мъжете – булки от Русия, Украина, Беларус, Полша и Румъния. 17-годишно момиче е паднало от втория етаж на гимназията с преподаване на чужди езици в Шумен. След инцидента е приятел в шокова зала на МБАЛ Шумен. Оттам съобщават, че момичето е в контактно и няма опасност за живота. Инцидентът станал малко след 14 часа. Тогава в края на първи учебен час момичето излиза от класната стая. Излиза в края на първия час, в началото на втория час не влиза, а учителката изпраща ученичка да я търси, която по туалетните през прозорците всъщност вижда, че е дох. Сигнал за падналата ученичка подал случайен минувач. Веднага дошла линейка и откарала момичето в спешния център. Аз бях там контактна, просто казаше, че нищо не се спомня, кажете ми какво стана, много ме боли и общо взето това. В болницата бяха нейни познати притеснени за състоянието й. Да, ние сме една смяна, ние видяхме как идва към училище и си беше усмихната, нямаше никакви проблеми, не видяхме точно. След прегледа е установена фрактура на единия глезен и на поясен прешлен. Което налага да я трансферираме сега с линейка към Варна, тъй като може би там са наложена някаква стабилизация. Стана на другите вътрешни органи, нещо за сега не е установено. Предстои изясняване на инцидента, като не се изключва и версия момичето да се е наранило само. Шуменец убил майка си преди година и половина, обжалва присъдата си пред апелативния съд. През януари състав на Шуменски окръжен съд постанови мъжът да лежи 30 години в затвора при първоначален строг режим. В жалбата си пред втората съдебна инстанция подсъдимият моли съда да намали наказанието, като отчете младата му възраст и чистото му съдебно минало, съобщават от апелативна прокуратура Варна. Драмата в шуменското семейство се разиграва в обедните часове на 2 декември през 2015 година. Тогава невинен жест на майка му Еленка отключила агресия у Радослав. С нощ той пробол жената в областта на шията и се опитал да й пререже гърлото. Експертизата установила множество удари по жизненно важни части на тялото на пострадалата, а непосредствената причина за смъртта й била остра кръвозагуба. Варненският апелативен съд ще се произнесе с решение в установения от закона 30-дневен срок. 201 нарушения на допустимата скорост по пътищата са установени само за едно денонощие във Великотърновска област. Това информират от областната дирекция на полицията в Старата столица, която проверя 24-часова акция за контрол на скоростта. От няколко дни паралелно протича подобна полицейска операция на ТИСПОЛ, която ще продължи до 24 април.
В периода са регистрирани 3 тежки пътно-транспортни произшествия с материални щети. В 21 потенциално опасни пътни отсечки на територията на цялата област движението контролираха 15 полицейски служители. 6 стационарни средства за видеозаснемане са уловили други 49 нарушители в светлата част на деня и 17 водачи превишили скорост по тъмно. Отделно са констатирани други 65 нарушения на закона за движение по пътищата. Няма отклонения по микробиологични показатели в питейните води в Ловешко. Това съобщиха от регионалната здравна инспекция в града. През последната седмица са извършени изследвания на 9 проби питейни води от централни водоизточници, сред които Батулци, Голяма и Малка Бресница, Добревци, Орешак, Ябланица, Златна Панинка и Дъбравата и 4 проби от ведомствени водоизточници в областта. По микробиологични и физико-химични показатели те отговарят на изискванията за качеството на водата, предназначена за питейно-битови цели. Изследвани са води от 2 плувни басейна в село Чифлика, също съответстващи на здравните норми. Лидерите на Обединените патриоти потъпкват всички принципи, които са пропагандирали досега пред своите избиратели. Това заяви пред ТВН бившият депутат Велизар Енчев. Според него в една нормална държава след такава стъпка те ще бъдат политически трупове, но България все още е под сянката на Байганю. В интервюто си за предаването Детектор Енчев коментира и компрометиращите данни за далавери на бившия си съпартиец Валери Симеонов. Ще се задушат ли в прегръдката на Борисов патриотите? Лично аз имам такова усещане, че той ще ги задуши в своята прегледка. Да, това е и моята прогноза. Те ще последват съдбата на реформаторите, но с една малка разлика. Реформаторите със всичките им слабости имаха идеология и идеи. Десните в България, аз не съм техен поклонник, тъй като съм с леви социални позиции, и имат едно много важно качество. При тях политическият морал е на много по-голяма висота, отколкото при патриотарите. При патриотарите всичко е пари, интереси и далавера. Не, че при реформаторите не е така, но наблюдавах тяхната работа в парламента. Много от тях работеха за каузи. Много от тези каузи противоречаха на моите разбиране, но аз уважавам хората, които отстояват каузи, в които вярват. Реформаторите не са такива продажници, каквито са и ще бъдат, бъдете убедени в това, тримата лидери на патриотарския фронт. Дори самия факт, че имаше такова разцепление в реформаторския блок, от една страна Радан Кънев, от друга страна коалицията оглавявана от партиите СДС и останалите, Кунева и другите, беше разрив на принципна основа. Да се подкрепи или не кабинета на Бойко Борисов, след като той отказа да изпълни исканията за съдебната реформа, както те искаха. Други въпроса дали искането им за съдебната реформа бяха адекватни. Тук имаме различия. С две думи, реформаторите по отношение на патриотарите са в класи по-принципни от тях. Затова смятам, че те ще последват съдбата на реформаторския блок, но най-вече заради своята продажност с патриотарите, докато реформаторите умряха в прегръдката на Бойко Борисов, тъй като не бяха единни. Какво още споделя Велизар Енчев и какви интригуващи факти изнесе за зрителите на ТВН, може да разберете утре от 19 часа в предаването Детектор с Асен Иванов. Така се разделяме. Повече новини вижте на сайта ни tvn.bg. От мен Николай Ангелов. Спокойна нощ. Останете с програмата на ТВН.